Хей, здравейте, приятели! Включвам се по една тема, която съм забелязал, че е супер голям проблем. Голям проблем, който се сблъсквам по събитията, които правим. Така се сблъскахме с този проблем и на турнето. Истината е, че се надявам супер много да е полезна тази тема на всички вас и буквално да може да си вземете малки неща от нея, малки неща, които да са онази промяна, която ви подбутва към по-добро, към по-добри условия на ежедневната ви работа. Това, което споделят участниците в събитията и в турнето, е, че те всъщност правят всички марки автомобили. И в това няма нищо лошо. Няма нищо лошо, когато сме в началото, сега стартира сервиз. Аз съм бил в тази ситуация. Бил съм в малък, не до толкова развит сервиз, в който всеки един клиент с всяка една марка автомобил е бил важен. Така че имам много богат опит и в тази насока и мога много добре да се поставя в обувките на всеки един. Този модел е изключително масов, типизиран. Проблема в модела е, че дори когато пораснем, ние не сменяме модела. Какво имам предвид? Имам предвид това, че когато сме малки, когато сега стартираме, е окей да събираме абсолютно всички клиенти с всички марки, таргет групата ни, която обслужваме, обикновено е евтините автомобили, достъпните автомобили, автомобилите, на които в кавички са ни позволени грешки, позволени са ни някакви проби, неща, които не знаем и така нататък. До тук всичко е добре. Там взимаме буквално всичко и не ни интересува много какво точно правим, къде сме добри, какви инструменти имаме, не ни интересуват вложения в същите, както и в различни умения. Обикновено всеки клиент е добре дошъл. Тук основният проблем е, че ние не сме фокусирани като лазер, ами ние сме ето тази кружка, която в момента осветява пространството около мен, която буквално пръска своите лъчи в много посоки и тази кружка тя не е фокусирана в нито едно нещо. Огромният проблем на това нещо е, че в варианта, в който ние сме кружка, никога не може да бъдем експерти само в едно конкретно нещо. Буквално ние си пръскаме усилията в много, много посоки. И това, което се случва е, че ние напредваме във времето, натрупваме някакъв ноу-хау, натрупваме някакви инструменти, натрупваме някакви умения и така нататък. Клиентите стават повече и тук идва основния проблем. Ние не знаем, не може да оценим кой е момента, в който ние сме пораснали до там, че да можем да сменим модела, да си кажем, абе, окей, нещата, които ме отведоха до тук, най-вероятно няма да му отведа до там, докъдето искам да стигна в следващите 10, 15, 20 години. Какво всъщност мога да направя? Мога ли да седна, да се фокусирам и продавам Opel Corsa 1.1? Серго, верно ли? В смисъл, директно коментара в кофата. Ползвайте формата не за да си продавате автомобилите, ползвайте формата за да задавате качествени въпроси, на които да получавате качествени отговори.
Общо взето, това, което се случва е, че ние не сядаме да си кажем: окей, човек, нещата, които ме доведоха до тук, няма да отведа до там, до където искам да стигна. Какво правим в момента? Кои са марките, които истински се кефа и които ми доставят удоволствие, когато ги ремонтирам? Кои са тези марки? Коя е тази група? Къде мога да се фокусирам? Къде мога да натрупам аз експертиза? Ние не сядаме да направим тази проста аритметика, този прост план за чисто нов модел, който да прилагаме в следващите години. Вместо да седнем и да напишем, примерно, супер много ми харесва Мерцедес. Всичките подмарки, които са в шапката на Мерцедес, като съответно Смарт и така нататък, и така нататък. И да седнем да се огледаме колко клиента всъщност имаме до момента с Мерцедес, колко клиента имаме до момента с Смарт. И това, което може да направим, е просто да направим стратегия. Никой не казва да отворим утре сервиза и ние вече да правим само Мерцедес. Но когато имаме ясен план, ясна стратегия, че искаме за напред да правим само Мерцедес, например, ние почваме да се фокусираме върху това нещо. Ние почваме да работиме и да отделяме повече време, повече стойност за хората, които всъщност притежават Мерцедес, Смарт или някоя от марките в групата, която искаме да правим. Всичко това може да стане на стероиди, буквално през социалните мрежи. Може да започнем да си снимаме работата и по-точно да снимаме всъщност всички лидове, които всички клиенти, които са с Мерцедес, с Смарт, които правим. И буквално да качваме в нашата Facebook страница, в Facebook страницата на сервиза, само хора, които са докарали при нас автомобили от конкретната марка. По-точно да качваме техните автомобили. И тук някои хора ще си кажат: еми всъщност аз, това за мен е прекалено сложно, аз не мога да го направя, аз еди какво си, ще почна да се оправдават. Истината е, че модела няма как да се промени с оправдание. Модела се променя изцяло с здраво бачкане. Така, имаме въпроси. Крис, един въпрос по темата. Защо записа да учиш в Volkswagen, а не в Mercedes? Да разведим малко темата. Истината е, че това, което направих всъщност, е пуснах запитване до трите големи концерна Volkswagen, BMW и Mercedes. Истината е, че Volkswagen и BMW отговориха почти веднага, Mercedes отговориха след 3 дни. Истината е, че всъщност избора ми беше между BMW и Mercedes и истината е, че винаги съм обичал Volkswagen повече и Volkswagen групата и по-точно техния модел, с който работят и постигат брутални резултати в световен мащаб. И избора всъщност не беше изобщо труден. Така че, общо взето, това е историята. Пък Мерцедес отговориха чак след 3 месеца след запитването. Всъщност и трите концерна казаха, даваха зелена светлина, положителна светлина, просто се позовах на вътрешното си усещане. Та, по темата. Супер много хора си казват: еми всъщност, то е супер трудно, реално погледнато, да започна да снимам работата си, да започна да снимам автомобилите, които искам да правя и да ги качвам във Facebook, защото затова ми трябват допълнителни ресурси, затова ми трябват много хора, които реално погледнато да правят това нещо. Истината, приятели, че
не ви трябва никой друг, освен самите вас. Не ви трябва нищо друго, освен най-важното нещо, което водим по цял ден с нас, или по-скоро носим по цял ден с нас. Най-важното нещо, с което дори влизаме в тоалетната, най-важното нещо, което е 24 часа с нас, именно нашия телефон. Не ви трябва абсолютно нищо, освен вашия телефон и страница на сервиза. Казвате, правите си плана и казвате, от еди кога си започвам всъщност да правя само Mercedes Group. Виждам кои са всички клиенти с Mercedes Group при мен. Това, което правя, е в процеса на работа буквално да заснемам детайлно всичко, което ще привлече нови клиенти с въпросната група, с която искам да работя. И започвам да качвам само конкретната марка, която ще правя. С всички спечелени пари, които са в повече, веднага ги вкарвам обратно в идеята. Идеята, че ще правя само Mercedes. Започвам да си набавям специализирани диагностики, които са конкретно за Mercedes. Започвам да си набавям специализирани инструменти, които са конкретно за Mercedes. Това, което включвам в по-нататъчен етап в стратегията си, започвам да снимам вече и инструментите, които съм си набавил. Започвам да отсявам малко по малко хората, които идват и са с различни автомобили от избраната по-рано от мен марка, а именно Mercedes Group. Така малко по малко освобождавам места при мен за нови хора, които са с избраната от мен марка. И малко по малко, правейки дребни крачки, реално погледнато, след време се обръщаме и ние работим с марката, с която искаме. След време се обръщаме и ние сме станали онзи експерт в марката, в която сме искали да се развиваме. И каква е причината, поради която повечето хора не могат да натрупат експертиза, а работят от 20-30 години в конкретния бранш, в конкретната ниша, и те все още са тези общаци, които имат изключително много знания, но за изключително много неща, за изключително много автомобили, за изключително много марки. Когато, вярвам, че всички ще се съгласите, когато си експерт в много неща, всъщност си експерт в абсолютно нищо, в добрата стара нула. И супер много хора си казвате ми, всъщност това е успешният модел. Успешният модел. Според кого? Това е по-скоро грешният модел, който повечето хора са откраднали един от друг и, отваряйки сервиз, започват да го прилагат, без дори да си показвали носа в чужбина и да са видяли как там всъщност работи този модел. Да, там също има сервизи, които правят всички марки, но това, което правят въпросните сервизи, самия бизнес модел, който прилагат, е всъщност си имат експерти, които се занимават конкретно с BMW, имат си експерти, които се занимават конкретно с Volkswagen, имат си експерти, които се занимават конкретно с Renault, Peugeot и така нататък. И така са ги разделили на групи, които реално погледнато колата ви влиза в общ универсален сервиз, но тя се прави от специализирани хора в конкретната група. Докато тук един човек се опитва буквално да хване всички автомобили и той да е онази крушка, която да огрее абсолютно всичко. И тук огромният проблем е, че няма лошо, че се опитваш да хванеш абсолютно всички автомобили. Тук огромният проблем е,
че трупайки знания за конкретен проблем в конкретна марка, след това, когато отидеш в друга марка и видиш подобен на симптоми проблем, ти се опитваш да прилагаш грешно решение към конкретния проблем, защото всяка марка, както вярвам, че си забелязал, всяка марка си залага конкретни проблеми, специфични за самата нея, и няма една с една марка, която да се припокриват проблемите. Така че е много трудно да ремонтираш в момента, например, Рено, да има проблем с EGR системата, ти да приложиш някакъв лек, който да помогне, и да си кажеш, всъщност вече имам ноу-хау за лекуване на проблеми, свързани с EGR системата, и след това да ти дойде, например, BMW, и ти да прилагаш отново същите методи за лечение. Истината е, че това е колкото и да е абсурдно, колкото и да е забавно, това е модела, който повечето от нас прилагаме в ежедневната си работа, и буквално убиваме седмици и дори месеци в някои случаи да се бориме с проблема, без да виждаме дори, че прилагаме грешно решение, грешен лек. Това е едно да си болен от шарка и да се лекува с парацетамол, който е за настинка. Реално погледнато, повечето хора се опитват да се лекуват с грешните диагнози, грешните методи за лечение на конкретен проблем. И в същото време идва някакъв колега от друг сервис, който е експерт в BMW, и буквално за минути решава проблема, свързан с EGR системата, и вие си казвате, стига бе, аз в това нещо си блъскам главата вече втора седмица или десета седмица, 300 седмица и така нататък. То човек какво направи всъщност, как успя толкова бързо да реши проблема? Истината е, че човека, колегата от другия сервис, буквално е станал експерт в конкретната марка, защото се е фокусирал само и единствено в нея. И за него тази марка има проблеми. Проблеми, които той е изучил, проблеми, които всъщност са типизирани проблеми за конкретната марка, модел. Типизирани проблеми, които са предвидими какви ще са в следващите модели. И е много лесно, когато имаш базата, която си натрупал с моделите в миналото, е много, много, много лесно да вървиш към моделите от бъдещето и там да прилагаш знанията, които вече имаш. Но е изключително трудно ти да си човека, който се опитва да има знания за абсолютно всички марки, модели и така нататък, които в някои случаи са хиляди, и да се опитваш да имаш инструменти за абсолютно всичко, да се опитваш да имаш универсални диагностики. Много хора се опитват да имат универсални диагностики, с които да вършат истинските работи, и когато всъщност се опрат до по-сложен проблем, те установяват, че тази диагностика е единствено и само за една част от сервиза, написана с обозначение кофа, и абсолютно за нищо друго не става. И ако ти си човек, който всъщност се самозалъгва, че с универсалните диагностични тестери можеш да вършиш някаква конкретна работа, истината е, че лъжеш себе си и за други неща. Истината е, че няма как да разчиташ на нещо, което е универсално. Защо? Защото универсални неща в света не съществуват. Няма как да вземеш
универсален модел, който работи при всички и реално погледнато да го приложи при тебе и ти да си успешен. Ако ставаха нещата с универсализация, ние щяхме да гледаме успешните хора какво правят и просто да взимаме техните модели, ние щяхме да ставаме успешни буквално за няколко дни. Проблема е, че няма универсални неща в света. При едно работи добре, при друг съвсем различно нещо работи добре. Така че общо взето всеки един производител си има оригинален диагностичен тестер. Не случайно в световен мащаб се правят копия на тези диагностични тестери. Защо се прави копия на нещо, ако то не е достатъчно успешно? Не съм видял до сега копия на универсалните диагностики, но пък виждам изключително много копия на диагностиките, които са на заводско ниво. Така че отговори си на въпроса, можеш ли да бъдеш one man show и буквално да си във всички марки, да се раздаваш еднакво за всички и да правиш абсолютно всичко, или по-скоро ти си човека, който е лазер, който специализира в конкретна марка и буквално върви нагоре с уменията, които ще го доведат до там, че като се обърне след 20 години, той няма да е този остарял чичка, който е на 45 години, недоволен от живота, буквално целият му пауър, който е идвал, когато е бил млад, вече го няма и не му се прави абсолютно нищо. Онзи чичка, който обвинява държавата, че нещата не са се получили, обвинява всички други и буквално не сяда да каже, всъщност аз съм единствения капитан на кораба и реално погледнато можеше още преди 20 години да седна и да променя модела. Можеше още преди 20 години да спра да тъпча на едно място. Можеше още преди 20 години да оставя хората, които не разбират, че това е грешен модел, да си блъскат главата. Но аз продължих по този грешен модел. Така, Цветомир казва: Здравей, Крис, ако почнем само с една марка, защо според теб ще се развие по-бавно, смисъл още с отварянето на нов сервис? Истината е, че няма как да започнеш с една марка още когато отваряш нов сервис. Всъщност можеш да започнеш с много голям капитал. Капитал, който буквално да е твой резерв, твоята батерия, която да харчиш. Защо? Защото е много трудно да построиш фуния още в самото начало. Много е трудно да построиш фуния, която да отсява само конкретна марка. И когато си малък, когато отваря сервиз, обикновено всяка стотинка ти трябва. Когато не имаш екип, когато събираш екип, когато имаш супер много разходи по стартирането, обикновено всяка стотинка ти трябва. Както казах, обаче това е до време. Това е до време, докато завъртим колелото. Веднъж завъртели колелото, после започваме да отсяваме и започваме да работиме с определен брой клиенти и с определени марки. Това е най-успешният бизнес модел в световен мащаб, само в България и в, може би, в още буквално няколко страни, които ми се броят на пръстите на едната ръка, се прилага този грешно разбран модел. Това нещо е дошло от там, че в близкото минало
ние не сме имали достъп до супер много автомобили. Тоест, ние сме имали буквално няколко марки и това се е предлагало на пазара. Тоест, хората, които са започнали да работят в конкретния бранш, конкретната ниша, те са правили абсолютно всички марки, които са се предлагали на пазара и това е било един вид универсализирано предлагане на конкретна технология, защото технологията обикновено е идвала от Русия. Както добре знаем, повечето коли по това време са били в конкретен стандарт. И не е било абсолютно никакъв проблем конкретните сервизи да правят само тази технология и всичките марки, които са се предлагали. Проблема обаче е дошъл, когато пазарите са се отворили, започнали са да пристигат друг вид технология, друг вид превозни средства, които са били с много-много по-големи разлики от моментната технология. И тук най-вероятно много бързо са насмогнали, само че никой не се е спрял и да се запита, бе, аджаба, кои марки искаме да правим всъщност, коя технология искаме да правим. Дали трябва да отсееме това, което правим и къде ще се намерим след години. И истината е, че в момента няма и помен от сервизите, които са работили по онова време. Защо? Защото пазара е този огромен чистач, който измита всички, които нямат място в него. И ако се огледаме, не виждаме много сервизи, които са били за Лада. Не виждаме много сервизи, които са били за Москвич. Защо? Защото общо взето някой си каже, ами то вече няма Лада и Москвич. Посочете ми къде са били тези сервизи, които са правили онези автомобили и в момента са се адаптирали към новите автомобили. Истината е, че тези сервизи са изчезнали заедно с Ладите и Москвичите. Така че вие си направете простата аритметика 2 и 2 и вижте всъщност дали във вашата сметка 2 и 2 е равно на 4 или малко имате грешка в сметката. И ако работите по българския модел, вижте на годишна база колко от познатите ни сервизи затварят врати. Вижте на 5 годишна база назад колко от познатите имена, които сме чували, просто вече не съществуват на пазара. Направете си това просто сравнение и се запитайте защо е станало така. Обикновено хората, собствениците на сервизи, са едни огромни динозаври, които се страхуват от конкретна промяна, страхуват се от нещата, които не познават. Ние всички се страхуваме от новото, страхуваме се от нещата, които всъщност са непознати за нас. Ние се страхуваме да предприемеме промяната. Защо? Защото това е нещо, което не знаем всъщност дали работи толкова добре, колкото конкретното нещо, което експлоатираме към конкретния момент. Не знаеме дали ще имаме същата сигурност, дали няма да се наложи да бачкаме по-здраво, да се решаваме от някакви неща, дали няма да се наложи да се разделим с някакви хора и така нататък. Дали няма да се наложи да направим компромис с самите нас като собственици на конкретния сервиз. И това е причината, поради която хората не си променят моделите. Това е причината, поради която хората всъщност предпочитат да се движат по неработещ модел, да си правят всички възможни марки, постоянно да са в едно състезание с технологията, защото
Вярвам, че всеки един ще се съгласи, че на ежедневна база, докато спим, вечеряме, разхождаме се с приятели, жена ни или който и да е, технологиите се развиват, технологиите се променят и когато ние сме се вглъбили в това да сме в всяка една технология, във всяка една марка, обикновено ние сме елемента, който изостава в пазара и пазара много бързо ни дава обратна връзка. Аз не съм видял успешен, огромен модел в страната, който да ремонтира абсолютно всички автомобили. И това да е, мега печеливш бизнес, който да е скалиран в изключително много обекти в цялата страна под формата на франчайз. Такъв модел към конкретния момент не се сещам. Ако вие се сещате за някой, напишете го в коментарите, с радост ще го обсъдиме. Няма такова нещо. Още повече, когато искаме да се качваме към новите автомобили, искаме да се качваме към високия клас на конкретни марки. Всички знаем и се кефим на премиум марките. Ами, не се сещам за универсален сервис, който да поддържа премиум марките и някакси това да е скалирано в цялата страна под формата на франчайз. Не се сещам за конкретно име на сервис Хикс, който да знаеш, че в София има примерно 3-4 търговски обекта, които може да си закараш автомобила от висок клас, например Mercedes S класа, притежаваш и искаш да го закараш, това универсален сервис и искаш да го закараш там, те ще го оправят по най-добрия възможен начин или ще го оправят както могат, но пък тръгваш на път към морето, лятото и знаеш, че същия сервис, който си поддържаш автомобила в София, го има и в Варна, например. Не се сещам някакси за такъв тип сервис, не се сещам някакси за някой, който успял да скалира този бизнес модел. Защо? Защото обикновено това нещо само по себе си води ограничения и поглеждаме веднага и другата крайност. Другата крайност е сервизи, които са се фокусирали върху ремонта и поддръжката на конкретна марка. Всеки един от нас е свидетел, че това е бизнес модел, който буквално имаш официален представител на Mercedes, който е в София, отиваш във Варна, отново имаш официален представител, който е във Варна. Това според вас защо е така? Най-вероятно защото е неработещ бизнес модел и защото не може да се скалира. Също нещо става и в чужбина. Тоест, ти живееш в София, ремонтира си, поддържа си автомобила тук, заминава за Германия и там отново намираш същия този сервис в Германия. Това е просто тежалка истина, която скалира модела в световен мащаб, не само на местно и локално ниво. И най-вероятно, ако ти си съсредоточил върху модела да си универсален боец и да правиш всички възможни марки, най-вероятно ще се обърне след 20 години и няма да си мръднал от нивото, на което се намираш в момента. Тоест, ти в момента можеш да се превърнеш в машина на времето и утре, когато е там в понеделник, когато отидеш в сервиза, можеш да видиш как ще са нещата след 20 години. Защо знам това нещо? Защото обикновено съм човек, който е вманячен на тема статистика, какво се е случило с някакви модели в миналото
И когато си отворите да видите какво всъщност се е случило с добре познатите имена, които са наляли стотици хиляди левове в реклама, и когато видите, че те не съществуват от някакво определено време вече на пазара, и ви става супер смешно как е имал един собственик на сервиз, който е бил динозавър и не е искал промяната, и пазара просто го е измел. Така че, както за всяко нещо, истината е, че топката е единствено и само в твоите ръце. Ти си човека, който може да седне и да си каже: нещата, които му доведоха до тук, добре са, работиме, всичко е окей, но модела, който съм прегърнал, най-вероятно няма да му отведе до там, докъдето искам да стигна. Ти си човека, който да седне и да си напише целите за следващите 5 години, 10 години, 20 години, къде искам да бъда аз, къде искам да бъде бизнеса след 5, 10, 15, 20 години, къде искам да бъде екипа, който развивам в момента след тези години. Супер много хора брутално не развиват екипите си. Супер много хора са на мнение, че те просто трябва да вземат един човек, който да им работи в сервиза, и те нямат абсолютно никаква друга отговорност, освен да му дават конкретно възнаграждение за това нещо. Истината е, че всеки собственик на сервиз трябва да развива и инвестира в уменията и знанията на хората, които работят вътре. Истината е, че новите знания, новите умения са нещата, лостовете, които задържат конкретния сервиз в времето. Истината е, че с липсата на тези неща виждаме добрите предупреждения в миналото, как не се правят нещата. И съм изумен, че е пълно с хора, които не гледат какво е станало в миналото. Изумен съм, че е пълно с хора, които вместо да седнат и да си направят едно проучване, да видят къде аджаба са се провалили техните колеги, които са правили нещата много преди тях, никой не прави това нещо. Всеки казва: аз съм най-велики, аз ще измисля нещата, аз ще еди какво си, и като видиш статистиката на фирми, които са отворили, занимаващи се с ремонт и поддръжка на автомобили, и само след 5 години те са затворили. Най-вероятно нещата са се правили по-малко по-различен начин. Така че, ако ти си този човек, който до момента не е сядал, не си е казвал дали модела, който следвам, е правилния, дали модела, който съм прегърнал, е правилния, може би сега е момента да седнеш с добрия стар бял лист и просто да си напишеш какво искаш да постигнеш в следващите години. Помежду другото, ако имате въпроси, задавайте ги. Този тип формати са изцяло за вас. Ще обръщам внимание на конкретни теми, на конкретни казуси, конкретни теми, с които се сблъсквате в ежедневната си работа, конкретни теми, за които никой не говори, но конкретни теми, които са огромни, огромни спънки за повечето от нас. Конкретни теми, които споделяте на събитията, които правим, конкретни теми, които споделяте в личните консултации, когато ползвате такива при нас или пък в менторските пакети. Това, което правим с хора от екипа, това, което ще правим малко от кухнята, вкарвам и екипа в менторските пакети. Истината е, че освен мен в екипа има и супер кадърни хора, които
могат да дадат много, много стойност. Така че, взимайки менторски пакет, няма да получите само моята експертиза, само моя опит, но ще получите и опита на хора от екипа, на хора, които са дори много по-големи експерти от мен самия в конкретни теми. Така че, общо взето, не мога да разбера как има хора, които си плъскат главата самостоятелно, вместо да се огледат и да видят кой вече е направил успешен модел, модел, който просто да отидат при него и да кажат: е, човек, може ли да си мой ментор в процеса? Може ли да построим нещата заедно? Аз лично следвам този модел. Когато тръгвам да правя нещо ново, виждам кой е най-добър в сферата. Когато тръгвам да правя нещо ново, виждам кой постига най-големи резултати и познайте при кого отивам. Именно при този човек, именно при него, за да взема неговия опит и буквално да си спеста хиляди тестове, хиляди часове в грешни опити, опити, които, когато погледне този човек и след това ни казва: еми всъщност, човек, ти си блъскал главата на празно през всичките тези години, които си изгубил в това нещо, за да го измислиш. Истината е, че аз съм го измислил и може да ти спеста между 5 и 10 години в някои случаи. Така че, ползвайте ментори, ползвайте хора, които, както казва Стефан, топлата вода е открита, не е нужно да я откриваме и ние. Истината е, че в когато влеземе в банята, там има смесител. Едното кранче е за топлата вода, едното кранче е за студената вода. Истината е, че ние сме тези динозаври, които влизат, виждат смесителя, не знаят как се ползва и започват да се чудят какво точно да направят и как да открият сами топлата вода. Истината е, че някъде отвън най-вероятно има човек, който вече ползва смесител, който знае на къде да завърти вратката, за да потече топлата вода. Така че ползвайте ментори, ползвайте хора, които са много, много, много по-напред от вас. Хора, които реално погледнато им се кефите заради нещата, които и вие искате да постигнете, но с основната разлика, че те вече са ги постигнали. Колкото по темата да обобщим, може би за финал, ако ти си човека, който се опитва да прави всички автомобили, ако ти си човека, който се опитва буквално да купува абсолютно всички инструменти за конкретните марки автомобили и всичко, което прави, ако ти си човека, който работи с универсални диагностични тестери, ако ти си човека, който си трупа казуси и се опитва да ги прилага в други марки и на базата на това нещо си докарва само главоболия, най-вероятно в момента, ето в този момент тук, е момента, в който трябва да седнеш и да си кажеш: стига толкова, стига съм правил компромис със самия себе си, стига съм правил компромис с екипа, с хората, с които работя, хората, на които разчитам на ежедневна база, за да сме на бойното поле един с друг. Кажи си, най-вероятно ние, биеки се на бойното поле, сме с грешно въоръжение, снаряжение и най-вероятно много скоро противника ще ни победи. Време е да направим стратегия. Бъдете човека, който в конкретния ето този момент сяда с добрия стар бял лист, с
с добрата стара химикалка. Помежду другото, винаги, винаги имам бели листа при мене, бели листа, на които си пиша някакви неща. Пишете, разписвайте неща, не си ги въртете в главата, защото във вашата глава имате по 60 000 мисли на ден, ако не се лъжа. И най-вероятно няма да успеете да подредите този целият хаос. Докато на добрата стара бяла листка може да напишете просто няколко неща, които след това във времето да подредите, да ги направите в стратегия, да ги направите в визия за следващ период и съответно да действате в тази насока. Когато сте седнали и сте си разписали визията в точки, много е трудно след това на ежедневна база да не следвате тези точки. Много е трудно да не постигнете резултат. Много е трудно да не стигнете всъщност на мястото, на което искате да стигнете. Защото в момента всъщност вие сте онези кораби, които тръгват от пристанището без да им е зададен курс. Вие сте онези кораби, които плават в морето сте, но нямате посока. Не знаете къде отивате и буквално след години се отзовавате на онзи самотен остров. Целият екипаж на кораба е измрял, защото се е въртял в открито море толкова много време. Така че, ако искате да сте адекватният капитан, просто хванете картата в ваши ръце. Надявам се, че това кратко видео е било полезно за вас. Надявам се, че след време вие няма да сте човека, който е универсален боец. Хубава, усмихната, много, много, много приятна събота вечер. Уделете я на хората, които ви обичат.